para não já com outro vídeo. Tema de ele belly challenge. Eu tô aqui bom que tem de ele belly. Up. Só dois jogos de eu coleção. Tô com dar deve ser curso VT. Dá. Me dá. Dessa. Sei lá, curso. Não, vou ter uma dosta bombom aqui. Às vezes são de ideal, positivo, se te deixa. Tutuk berra bombom que tem essa caça do tuk. Dá. Купи ги преди 2 дена за 5 лева от Китин. От едно магазинче като левче. Не левче, просто хранителен магазин. Търново ги няма, затова реших и аз да си взема. Не ще си вземам и бимбузъл. Но ще го направя през предизвикателството утре. И така. Ето и бомбонките, виждате ги. И сега ще пробвам някои от тях. Не става за това видео и снимам от телефона, защото... Таблета нищо не се чува, когато снимам. Първият вкус е бъбългъм, дъвкам. Сега ще вкусим. Тома няма бъбългъм. Аз съм прецакала работа. А, не има и нито. Има бъбългъм, че е. Супер, ето го бъбългъм. Сега ще ви покажа цветът му, розово. Да. Много хубав вкус. Предизвикателството го правя сама, защото мама не ще. Тази пък... Чете. Само чети. Така. Следващия вкус е very cherry. Череша. Бобончето е тъмно розово и у мен много тъмно розовите. Ето. Супер. Бомбонча. Следващия вкус е оранж. Портокал. Ето. Много кисел вкусна. Но вкусна сок от портокал. С много калории вътре. На мен лично не ми харесва. Следващия вкус е с ябълка. Зелена ябълка. Но не мисля, че съм останали. Останало с ябълка. Най-много имам велчер и белибо. Това е цветът му. Супер. Много ми харесвам. Да. Супер. Следващия вкус е крем сода. Демек сода. Като ванилова сода, нещо такова. Сода от ванила. Та така, бомбон е сребрист и хралчелха. Има вкус на сладолед. И да, сладолед. И то не е какъв сладолед, сой го на мама, съм да кажа. Да, мама гледа да взема. То не какъв сладолед, ами от нея смешковците с шапките, ако сте го опитвали. Този вкус е бери бум. Едното, той си ми. Смешковци. Окей.
Você não tinha ficou ser blueberry? Mas neberry, blueberry. Tamanho mozzarella de. Mas não vou uma blueberry. E. Vergine. Se ti hanno il nome. Morasia. Tutto qua, certo. Olha, ficou sem que nem me careço, tá por ser nem não me careço. Dá, nem que se culpa bimbos out. E, dá, mamma, mi scambio la prima bimbos out challenge. Non li conoscate, che a casa ci devo fare tutto, c'è per me. Mamma, i bello disini, i bello disini vkusu, eh. Prima, non cucisca crema e li squadro в pudding. Tutti i frutti li mi sliccio rapido, tutti va rapido. Моля да. Добре, говориш. С мама ще правим бимбузот. Ако не с мама, с Викито. Не е Викито на морето, а Викито в Търно на Мирътко. Така. Да. Но това беше клипчето. Надявам се да ви харесало. Чао!